Здравейте, Печо, здравейте, добре дошли, аз съм Преслав Трит Иванов и за първ път от много време ще направя видео без фейскам, просто защото в момента съм гол и ме мързи да отида да се облека и да си пусна лампите и да си него са нещата. Днес искам да ви попитам, напоследък гледате много League of Legends видеята, което означава, че за мен е огромно удоволствие да поствам League of Legends видеята, но днес искам да пробвам нещо различно. Докато шаутаутвам OZONBG, ви напомня, че може да използвате промокодове PACTA и PACTA TECH, за да спестите пари, да си докарат отстъпки и да помогнете на PACTA. Искам също така да ви попитам дали бихте желали да шоукейсвам най-скандалните си съотборници. Знаете, хората, които играят Solo Q, често се срещат с наистина скандални съотборници. И днес реших да направя такова видео, в което шаутаутвам, показвам ви един наистина невероятен мой съотборник. Използвайте промокод PACTA за 10% отстъпка на игри, играчки, книги и всякакви други хубави джунджури само в OZONBG. Става въпрос, разбира се, за нашия прекрасен Джарван. Спойлер алърт, тази игра ни е рофа, стомпнаха като кучета. Така че всички имаме относително лоши статове, но искам да се съсредоточим най-вече върху играта на нашия добър приятел Джарван, който между другото сега ще наблюдаваме изкъсо. Махаме директед камерата, нали? Няма директед камера, момент. Ето това искам да направя, как се правиш? Тогъл директед камера. Не. Не беше ли Са? Манюал камера. Са. Цъкнах Са. Да. И добре, както иде. Гледаме, ето този Джарван. Той е нашия основен герой. И като цяло това, което се случи тази игра, както виждате, взели сме само 3 кила. В един единствен момент. Техният джунглър беше много по-добър от нашия джунглър. И за разлика от миналото такова видео, наистина по-добрият джунглър тази игра спечели, но днес героя ни не съм аз. Аз имах относително добро када до самия край. Ето тук виждате многото умиране. Това ми беше второто умиране, но сега ще наблюдаваме този Джарван и неговите невероятни приключения на мидлейн. Като цяло, първото нещо, което трябва да отбележим, сигурен съм, слона в стаята. Това, което си мислите, Джарван на мидлейн, да. Не е добре. Електрокют нърфовете, като цяло начин по който Джарван се играе, особено в матчъп срещу рейндж герой, срещу рейндж мейдж, който I'm a life clear, не знам. Questionable pick е, нека така да започнем с този Джарван. И като начало не се случва нищо, освен че Нивия Тагоров остомфа с basic атаки, flash frost. Джарван няма какво да направи, Нивията просто Тагоров остомфа. Пушва там за левел 2, Джакса идва на ботлейн и ни пръска, просто нямаше какво да направим. Джакса тотално левел 2 ганг, нямаше какво да направим. Но вижте сега какво се случват с невероятните приключения на Джарван Айви. Джарван Айви си стои, олин ванивията и Джакса идва и го рофа остомфа. Значи като цяло това да олиннете, когато знаете, че техният джунглър, твой джунглър е започнал ред бъв, взел е техния син бъв, техният джунглър е взел двата бъфа, Фидлстик се пингнал и обяснил, нали, че този бъв го няма и че вероятността Джакс да се появи на мидъл е голяма. Джарван олинва. Случва се и на най-добрите. И най-добрите играчи тънъл виженват, допускат грешки, не съм много мапауер. Известно време нищо не се случва, освен че Джарван фарми. Фарми между другото не е зле предвид матчъпа, но Анивия продължава да оцелва абсолютно всеки флаш фрост върху него. Просто не знае какво се случва Джарван в момента, не знае. Анивия Тагоров основно, той продължава. Добре му се получава, взима тук левел 6 стал, обаче ето олин ванивията, за съжаление не му се получава работата. Не винаги. И на най-добрите се случва олинва. Просто с нърфовете на електрокют няма достатъчно демидж. Какви предмети има Джарван? Не, на кръв шампошен е на един меч. Ръшва ти ямата. Джунглъра ни вече има ямата. Джунглъра ни, който абсолютно безполезен фарми и не прави нищо за сметка на техния джунглър. Виждате, има ямата. Джарван още няма ямата, което е много жалко за Джарван, разбира се. И Джарван продължава да яде шамарите до момента, до който дори не знам дали го ганкнаха. Той се оплакваше през цялото време, че са се разцепили да го кампат. Взимат тук синия бъв. Сигурен съм, че Джак се предвидил това нещо. Ето е ниви отново. И не успя да нанесе много демидж. Добре се справя Джарван за сега. Ето, стават някакви стопновения и той поема търет хита. Ниви изпуска стената. Ниви има дъбъл бъв. И това е момента, в който на Джарван ще му стане много лошо. Тук пингваме мисовете. Ето, може да видите пинговете. Този път няма камера. Пингнати са мисовете и Джарван случва се на най-добрите. Всичките не обижават. Ето, 4, 3, 2, 1 секунди, Джарван се ражда. За сега играта на Джарван върви тежко. Изостава 15 CS, 0-2, неговия мид, който има много добър матчъп срещу него, е 2-0. Заобикаля,
гледаше сторма на Нивия той и се запътва отново, вече с Тиамата, тежко въоръжен до зъби. Този милиционер Джарван отива All-in в Нивия, която просто го флашфроства и Джарван просто не му стига демиджа. Ето го пасива на Нивия, трябва да я убие още един път, Тиамата не е достатъчен. Тя отново го стъмва и му се подиграва и Джарван за пореден път просто умира. След като се е бил в продължение на 20 секунди с практически яйце. Тежка игра за Джарван, нали? Случва се и на най-добрите. 0-3 за 10 минути. Пада му се средно след като минините са се спаунали. Едно умиране на 2 минути и 45 секунди. Случва се и на най-добрите. В този момент естествено играта е загубена. Джарван обяснява как сме имбред, за което естествено изяда репорта. И тук Unlucky Fiddlesticks от се получава. Виждаме Fiddlesticks прави големия фир. Взима кадато на Fiddlesticks в момента 1. И да става така почти до края на играта, но за съжаление за Джарван нещата не са толкова добре. Целият отбор се сби, Джарван изтегли късата клечка, изтегли този един единствен, приятели, момент в който той беше ваншотнат, само той от целият отбор. И в този момент Джарван е много сърдит в чата, говори ни с лоши, неприлични думички, но няма проблем, връща се на линията да фарми, 0-4 е той. 11-та минута, аз идвам тук да го потаксна малко да си знае. Иска ми се да пушнем кулата, обаче Джарван има други планове. Той уордва и се връща назад, спира и известно време почва да говори на Fiddlesticks. И сега тук отбора се бие, Джарван пуска магиите си в гората и се скрива в храста. Какво друго би могъл да направи един истински военен такъв крал? Прибира се пеша до базата. Някой трябва да предупреди този господин, че по принцип не играе Дота, нали? Играе League of Legends, но ето 12-та минута, нашия добър приятел Джарван е 0-4. Сега, неговата игра обаче те първа започва. За 12-та минута, рано е да се съдят за такива работи. Джарван стои известно време АФК, чуди се какво направи, две крачки назад, застава, стои гордо, пише в чата, между другото, през цялото това време, в което Джарван изглежда АФК, той не АФК. Той пише в чата и сега виждате, случват се лоши неща. Тежка игра, ако погледнете внимателно джунглата, Ада Керито и Мида са 2-12, няма много какво да направи. Джарван продължава, виждате, прави крачка, пише в чата. Той практически АФК в този момент. Той се е предал, изоставаме 10 000 голд на 14-та минута. Виждате, другите хора се опитват, Джарван трябва да засека колко време общо стои АФК и пише в чата. Това е просто невероятно. Fiddlesticks опитва се, струва, пише лордовете, чисти, прави Vision Score, Fiddlesticks, ето 8 Vision Score, но за съжаление Джарван бива дръпнат с Blitzcrank куката и бързо-бързо вече резултата му е 0-5-1. Има WQ Participation, хвърлива някъде своя Demacian Standard, дал е малко атак спид на Ада Керито, което естествено е взела кива и в момента е 1-4. Ето Джарва наражда се, продължава да пише в чата, много неща имаше да ни каже за родителите ни, за това как сестра ни и баща ни са ни правили и всъщност сестра ни е майка и всякакви други такива неща, които написа. Но в крайна сметка, нали, случва се и на най-добрите, Джарван отново тук в разгара, в окото на бурята, готов е той за екшен. Какво се случва? Те са готови. Готови са да ни унищожат. Тук аутплейваме се с Blitzcrank. Виждате, Yikes Emote идва. И какво прави Джарван? Стои известно време АФК. Пише в чата. Той от около 6 минути само пише в чата. Опитваме се да направим последен дефенс. Но за огромно съжаление на нашия приятел Джарван, той е вече 0-6-0 за 16 минути. Ако сте много наблюдателни, ще видите, че това е едно умиране на всеки 4 минути. И понеже знам, че това не е достатъчно, ето ви един невероятен монтаж с всички умирания на Джарван и смешна музика.
си на най-добрите. Споделете ми в коментарите историите за вашите най-невероятни съотборници от вчера, защото знам, че всеки ден в SoloQ е невероятен ден. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях, Преслав Етел Трит Иванов. Мачкайте тази питка и до скоро. Чао, чао!